е супер студено. Повода, по който заминах и съм тук, е много, много приятен. Ще се прибера с подаръци. Бонжур, мили мои! Здравейте, френско ми е, защото току-що кацам в Париж. Повода, по който заминах и съм тук, е много, много приятен и супер много се вълнувам, защото ме поканиха да присъствам на ревюто на Етам. В момента е седмицата на модата тук в Париж и аз ще бъда официален гост на ревюто на Етам. Утре имаме специални събития, които са организирани за всички инфлуенсери от цял свят, които са поканени. Днес имам chill day, но прогнозата за времето не предвещава нищо добро и всеки момент очаквам да ме завали коровен дъжд. Полето беше много ранен и супер много ми се спи, пък искам да имам пауър да разглеждам. Аз се боря да си намеря някакво чайче или кафенце, преди да ме издуха в вятъра и да не заспя веднага, щом се настаня в хотела. Ще ви държа в течение, ще ви разходя заедно с мен, ще ви разкажа малко по-подробно как така точно мен решиха да ме поканят и как изобщо се озовах тук. Знам, че това е тема, която е много интересна на повечето от вас. Замръзва ми вече ръката, тук е супер студено. В България беше 23 градуса, тук е 12 и вече почвам да подсмърчам. Хайде, виждаме се след малко. Таран! Това е моята стая. Супер фенси е. Много ми харесва и я да разгледаме заедно. Тук е банята. Много симпатично. Не, хора, просто чакайте, трябва да ви покажа нещо. Аз за първ път виждам така тоалетна. Значи, е това, имате си дистанционно да си управлявате вашата умна тоалетна. О, то се откача даже! Ле, това е дистанционно като това за телевизора и си управляваш туалетната добре. Това върши всичко вместо вас. Много съм впечатлена аз. Това е нещо, което за пръв път виждам. Ето, дойдох във Франция за трети път, за да разбера и да видя нещо за пръв път. Yes! Имам една хубава и една лоша новина. Хубавата новина е, че нямам търпение да облека ето този красив топ като пеперуда отново на един български бранд. Имам барета, за да съм една истинска французойка и също на същия бранд панталон, който седи просто убийствено, много готина кройка Other Theory. Лошата новина е Тарам! Аз имам само тънки дрехи и ще се справям с каквото е налично. Май ще се мръзне жестоко. На вашите екрани пеперуда Богданска. Ето, преминила се и отивам до парижката опера да я разгледам, защото съм чувала, че е много красива. Така че, заповядайте с мен! Ето ме и мен вече в операта и вижте кой си намерих. Бонжур! Та-дам! Как се оцелихме? Неочаквана среща. Срещнах Валерия Йорданова в Париж. Точно сега си говорим с нея, че в София най-вероятно няма да се засечем, но в Париж се засякохме и ето в това дъждовно време си намерихме и прекрасно местенце, на което да споделим този съдобът. Хайде, елате на разходка сега с нас. След операта се отбихме в едно място, любимо на жените, а именно Молът, Лафайет. Не знам дали правилно го произнасям. Обаче, вижте, изглежда като истинско произведение на изкуството. Този таван супер красив е. А ние с Валерии ще се поразходим и ако намерим нещо интересно, ще ви държа в течение. Thank you.
Здравейте, най-сексите ние се наредихме на кафето. Имам 45 минути да си изпия ето това прекрасно латте, блубери латте, мисля, че беше. Какво означава това сега, Валери? Какви са тия нахалници? Нали? Я да стават веднага да сядаме ние. Ей, там искам да ни сложим. На неоновия надпис. Първо, както ще трябва да сипем млякото. Я покажи тук, виж колко е готино горе. След това имам още малко сироп, така че ще добавя още. На здраве! Вкусно ли е? А ето го и магазина на моите хора, където ще дойдем утре след официалният обяд, за да си пазаруваме за ревюто. Така, здравейте! В Париж вече е нов ден и аз сега се приготвих за обяда, който е организиран от екипа на ЕТАМ. Целта на този обяд е да събере всичките гости, специални инфлуенсъри от цял свят. Надявам се да има готини и интересни момичета, с които да обменим опит и да създадем приятелство, защо пък не. Да, готова съм вече за обяда. След малко ще тръгна. Окаже, че ресторанта, в който ще обядваме, е супер близо и ще отида дори пеш. Времето е страхотно. Днес не вали. Бе, въобще всичко изглежда да върви по план. Вчера ви бях обещала да ви разкажа всъщност как става така, че точно мен ме изпращат на ревюто на ЕТАМ и защо точно мен са ме поканили. Всъщност аз не знам защо точно мен са ме поканили, но мога да ви разкажа как се случва цялото нещо, защото ежедневно получавам съобщения: Алекс, как стана модел? Алекс, какво да направя, за да се случи това и онова? Всъщност няма конкретна формула, която да ви дам и вие да следвате, за да повторите моя път, но мога да ви разкажа това през какво аз минавам и по някакъв начин да ви вдъхнови. Всъщност, те са ми писали на мейл, но мейла, който са имали, е общия ни с Дани. Аз там почти вече не влизам. И след като 2 дни не са получили отговор от мен, ми писаха в Instagram с ето това съобщение. И така, след като вече оправихме комуникацията и стана ясно, че те ми предлагат да ми поемат самолетните билети, 2 нощувки в Париж, както и трансфер от летището и да ме вкарат в гест листа на тяхното шоу, както и да участвам в специалната им програма, която е следната, показвам ви. В 12 часа, т.е. след половин час, трябва да съм в ресторант Мон Пари. Там се събираме всичките инфлуенсъри, които ще имаме най-вероятно, това е под формата на опознавателен обяд. След това отиваме в ексклузивният им най-голям магазин тук в Париж на ЕТАМ. Всяка от нас ще има по 150 евро ваучер да си напозарува някакъв елемент техен, който да комбинира в аутфита си за довечера. Аз още от България премислих някакви варианти и съм си взела от един много готин български бранд Adar Theory. Всъщност и сега съм с техните дрехи. Вчера бях с един техен много готин пеперуден топ. Супер много ме кефи този бранд. Аз имам афинитет, между другото, като си харесвам един бранд, започвам само с тях да се обличам и да работя, и за козметика съм така, и за обувки. Така, да всъщност да не се отплесвам, за довечера мисля да съм с пола, сако и някакво бюстие или боди от ЕТАМ. Ще видим след това какви са вариантите, когато отидем в магазина им. В 6:30 ще ни вземе автобус специално от хотела и ще ни заведе на ревюто. Смятам да ви направя свидетели на абсолютно всичко, така че да тръгваме, защото не искам да ме чакат, пък знаете, че аз съм много точно. Хай! Видяхте ли какво стана сега? От уши тръгнах към ресторанта, а ще се прибера с подаръци. Купих си обици и едно много сладко колие от бранд, който харесвам от много години, APM Monaco. И имам тези обиците с змията, които ви показах във видеото. И сега си купих още едни
които са много интересни, много обичам обици, които имат нещо и отпред, и отзад и се показват от двете страни на ухото. А сега да побърза малко, защото май аз наистина ще закъснея за този обяд. Thank you. Thank you. Окей, хора, в момента се оправям за ревюто и това е моята визия за довечера. Ще бъда с ето тази пола, вижте колко красива дантела и с тези връзки наподобява корсет, което е много тематично за ревю на бельо. Всъщност, това, което си избрах аз е ето този черен джорпогашник, отново на етан. И се чудя между тези два топа. Този е малко прозрачен. Леко рискувам с него, но пък наметната със сакото може и да не се личи нищо. А този вече е по-дискретен и не знам, сега ще ги пробвам и ще преценя в движение. Ето и цялата визия. Не знам как ще ме видите най-добре в тези огледала, но ще гледате после снимки в Инстаграм. Хайде, отново за вода, да се мушкаме под дъжда. Сега всичките инфлуенсъри се събираме пред нашия хотел, затова имам удоволствието и покажа та-да-да-да! Ladies, ladies and gentlemen! The whole beautiful girls in the world are here! Ready for the show! Чакаме си таксито и отиваме в Националната библиотека за архиви. Мисля, че правилно съм разбрала къде точно ще бъде локацията за тази вечершното шоу. Нямам търпение да го видя. В момента небе ли и небето е супер чисто, така че имаме голям късмет. Дано остане така и за напред. Окей, ето това е Influencers Work. Това са моите приятели от екипа на Етан, с които днеска се запознахме на обяд. Супер готини момичета. Хора, умирам от студ. Не знам тези моделки как ще дефилират по бело. И после дали няма да са на антибиотик. Дано аз да не съм де. Защото ме очакват много сериозни снимки, като си казвам в България. Не съм ви разказала още, но ще ви разкажа утре. Ето ме и мен отново, бързам, даже не можах да си изсуша до край косата. Взех си дрехите, които ми бяха по референция и сега се запътвам към локацията за следващите ми снимки, които са за верига електроуреди,
кафе машини, хладилници, всякакви такива неща. Всичко е против мен. Днеска, но май ще успея да свърша всичко. Ето ми ден, няма и 2 часа след като катнах тук на българска почва и вече съм на терен с тия прекрасни хора, които ще се опитат да ме направят човек. И се захващаме след това за работа. Както виждате, вече сме в магазина за техника, за който ви разказах. Очакват ме снимки до късно тази вечер и след това утре нов ден, нов снимачен ден с супер задачки, които се радвам, че ще отметна наведнъж между другото, благодарение на системата работа на моя екип. Така че мисля тук да сложа край на този влог. Ще ви покажа малко кадри след това в процеса на работа от тук от магазина и ще се видим в следващия влог. Чао! Кажа сладкия завършек на този ден, как изглежда. Та-дам! Веган протеинова торта. С какво жопка? Пълна му устата, не може да говори. Ама хубава е. Поне е ясно, че е хубава. Жопка. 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 I'm a little